гледаме най-готения партиен председател Мустафа Карадая. Ами че сме готини, готини. Той има да казва нещо на предишния председател на ДПС. Господин Местан, нека първо да се извини за гафа, за голямата лъжа. Той е длъжен да се извини на 100 хиляди български граждани, които излъга и гласа им отиде на празно. Той е длъжен да се извини на Движението за права и свободи. Много му станаха причините за извинение на господин Местан, но може днес да изпълни това желание като подарък за рождения ден на Карадая. О, това не е всичко! Той е длъжен да се извини на тези около 500 000 български граждани, които през всичките тези години се гласуваха за каузата ДПС. Той е длъжен да се извини за гафа. Извинявам се, ама това вече го казахте. Нищо! Може господин Местан да не е разбрал какво трябва да направи. Да се извини. Така. И? След това да се намери така и друго попреще. След 27 години в политиката не вярвам да си потърси друго попреще. Аз така и не разбрах за какъв гаф трябва да се извинява господин Местан. А за въпроса какъв е гафа? Да, и ние за това питаме. Аз знам, че той знае, че не само аз и други, много други, вече знаят. Я повтори пак, защото нищо не разбрах. Аз знам, че той знае, че не само аз и други вече знаят. Мария, имам чувството, че напоследък звездите от турския сериал на българската политика копират световните. Joey, do they know that we know? They know you know. Oh, I know it! They don't know that we know they know we know. Според мен тази реплика си е чисто българска. Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Аз по-скоро се чудя какво ли ще отговори господин Местан на това. Аз знам, че той знае, че не само аз и други вече знаят. Дрън-дрън, Ярин. Мария, аз знам, че ти знаеш, че аз знам нещо, което никой друг не знае, разбираш. Не знам дали ми зададе въпрос. И не знам дали знаеш, че не ми зададе въпрос, ма след като никой друг не го знае, как аз да го знам, Румка? Просто питам.